В студиото вече е Мирослав Гариков, който е следващия ни гост и с него вече редим една игра. Играта, с която той спечели в конкурса Млад предприемач тази година. Конкурс, организиран от община Пловдив, с който се поощрява така младите хора да бъдат креативни, да не се отказват от идеите си. Защо решихте да участвате в този конкурс? Ами, първо благодаря за поканата. Аз като цяло не участвам за първи път в конкурса на Млад предприемач, може би за трети или четвърти път, като всеки път Тоест, става вие все сте по... да, хората, които не се отказват, точно това е посланието и надграждате. И може би да. Още даже от, мисля, от 19 годишен кандидатствам. За първи път видях в университета, научих за конкурса. Тогава кандидатствах със съвсем различни неща. Видях, че изобщо не съм подготвен за това, което се очаква. Но просто във времето имах много голямо желание да стигна до края, да направя нещо, което е наистина много добро. И мисля, че в годините така успявах лека по лека да подобрявам представенията си. И тази година мисля, че идеята ми е може би така най-добре резонира или така... И особено актуално звучи тази Да. идея. Играта е образователна настолна игра за отпадъци, за това, нарича се сливи за смет и характерното при нея е, че показвате как могат да бъдат рециклирани отпадъците, защо е толкова важно. Какво искате да кажете с това послание? Ами, като цяло, дори преди сам аз да започна работа върху проекта, аз не бях чак толкова информиран за рециклирането, това какъв проблем е в обществото, как се повече организации се борят с това нещо. И понеже аз имам интерес към игрите, за мен някакси беше много предизвикателно да представя един такъв проблем, който става все по-актуален, както в Европа, така и в България. Това, което казаха и гостите преди това за рециклирането, за това, че дигат суровините, как да се оптимизират разходите. Просто виждам, че това е една актуална тема, по която до сега не е представена под формата на игра и си просто в моята глава изникна идеята как аз мога по един интересен и вълнуващ начин да представя нещо, което е като проблем и така да запозная хората и по някакъв начин да ги по един не директен, но така индиректен начин те да научат как най... отпадъците, които най-често се изхвърляме в обществото, къде трябва да бъдат поставени и поне по някакъв малък начин да има някаква промяна в мисленето на хората или младите хора по-скоро. А има ли така, какво отношение има на хората към настолните образователни игри? Все пак това са едни игри, които малко, като че ли сме ги позабравили във времето, семействата все по-рядко имат време и възможност да се съберат заедно. Колко са играчите тук? Колко могат да бъдат? Ами, първо, като цяло, аз мисля, че настолните игри в последните години, особено след пандемията, стават все по-популярни в цял световен мащаб, но и в България. Защото хората, когато се затвориха в къщи, те имаха много нужда от това да се социализират, да играят с близките си, да правят нещо. И тогава настолните игри станаха още по-популярни. И в днешно време, дори в България, има все повече хора, които се занимават с създаване, издаване и разпространение на настолни игри. Така че аз не мисля, че това е нещо, което е забравено, по-скоро нещо, което е с така добра тенденция за развитие. Така че настолните игри са нещо страхотно, събират хората, могат да играят от 2 до 5 човека в играта. В случая това е сметището, както си да, разясняхме правилата. Да, съвсем набързо мога да разкажа за самата игра. Може би знаете поговорката сливи за смет, когато един търговец търси жена и търси жена, която има най-много бокуци. Тук обаче идеята е друга. Имаме едно сметище, в което има различни видове отпадъци, като отпадъци са в 4 вида. Те са пластмасови, хартия, стъкло и биологични органични отпадъци. На всеки ход играчите теглят различни бокуци от различни отпадъци, теглят от сметището. И трябва правилно да ги посочат и къде да ги идеята сложат. Е, че те, да, има иконки, които им помагат да ги сложат на правилните места. И когато сортирате достатъчно отпадъци пред вас, имаме един пазар, в който ние реално разменяме отпадъците, които сме събрали за сливи от пазара. Оцени ли се в България предприемаческия дух? Какво е отношението на държавата, на хората към така младите хора, особено, които имат по-креативни идеи като вашите? Ами, за мен, честно казано, аз съм много щастлив за това, че има конкурси като този в Пловдив и други инициативи, не само в Пловдив. За мен това е един страхотен начин аз да използвам по някакъв начин ресурсите, които на мен не ми достигат, но креативността или това, което аз мога да предложа и да опитам да създам нещо, което го няма или нещо, което до сега не е съществувало. И аз лично съм много щастлив от това, че има такива възможности и се насърчават подобен тип инициативи, като
най-добър млад предприемач и други подобни. Много ви благодаря за този разговор. Късмет ви желая. Успех в следващото начинание. Благодаря.